фирма Изомакс е основана през 1990 година. Тя е единствен производител на хидроизолационни пасти Изомакс, които са защитени в патентното ведомство. Материалите представляват студена пластична маса в различни цветове, не съдържащи органични разтворители, не са пожароопасни и не замърсяват околната среда. Благодарение на изключителните качества на хидроизолационните си продукти, както и проверената във времето система на обслужване, фирма Изомакс спечели за свои постоянни клиенти ГУСВ, Кинтекс ЕАД, Глав Българстрой, Кремиковци АД, БДЖ, Инжстрой, Централна енергоремонтна база София, Мобилтел АД, Балканкар АД, Вимпром Русе, Строителни материали ООД, Пътстрой Инженеринг Кърджали, Стройинвест ООД, София Франс Ауто и други. Качествен хидроизолационен продукт, директно от производителя, плюс качественото му полагане. Това е успешната формула, която направи фирма Изомакс предпочитан партньор. Подходящи обекти за приложение на продукта в двете си модификации Изомакс 0 и Изомакс А са хидроизолация на нови плоски и наклонени стоманобетонни покриви. Ремонт и поддръжка на стари покривни хидроизолации. Хидроизолация на фундаменти на сгради. Хидроизолация на виадукти, тунели и мостове. Хидроизолация на външни фасадни фуги, изолации на бани и други вътрешни мокри помещения. Хидроизолациите, изпълнени с паста Изомакс, са дълготрайни и устойчиви на атмосферни условия. Основната разлика между рулонните битумни материали и паста Изомакс е в метода на получаване на мушамата. Тук липсват горещи процеси. При използване на рулонни материали, мушамата се монтира чрез залепване с горещ битум или газопламъчно, докато с паста Изомакс и полиестерен волал същата мушама се изгражда директно върху обекта. Най-същественото предимство е получаването на непрекъснатата хидроизолационна мушама върху цялата повърхност на обекта, с което се избягва най-големия недостатък на рулонните материали – наличието на снаждане между отделните мушами. Хидроизолациите с паста Изомакс трябва да се изпълняват от специализирани фирми. Качествените характеристики са гарантирани при точно спазване на технологията на полагане, за която ще ни разясни специалист от фирмата. Студените хидроизолационни пасти Изомакс представляват финно дисперсна система от битум, каучук, пластификатори, емулгатор и вода с или без неорганични пълнители и армиращи влакна. Не съдържат органични разтворители, не са пожароопасни и не вредят на здравето и околната среда. Върху добре почистената основа се нанася грунт от паста Изомакс 0 и вода в съотношение 1:1. С помощта на четка с дълги и меки косми се разтрива енергично, така че да покрие цялостно повърхността на основата. След изсъхването му от около 30 минути се нанася първи слой паста, върху който веднага се полага и залепва армиращия полиестерен волал. Армиращият материал се притиска плътно към основата, така че да пропие с пастата.
След изсъхването се нанасят 2 до 3 слоя паста в зависимост от защитаваният обект. Последният от тях задължително е бързосъхнеща армираща паста Изомакс А. Препоръчва се изчакване от около 24 часа преди нанасянето на всеки следващ слой, за да бъде осигурено пълното изсъхване на предшестващия. Изомакс може да се нанася върху влажна повърхност. Работната температура на въздуха не трябва да бъде по-ниска от 5 градуса по Целзий и по-висока от 30 градуса по Целзий, а температурните граници при експлоатация на покритието от минус 40 градуса до 100 градуса по Целзий. Цветните хидроизолационни пасти се нанасят като последен слой. Много важно условие е да се предпазва покритието от дъжд и замръзване до неговото пълно изсъхване. Разходните норми зависят от вида на обекта. Какви са предимствата на хидроизолационната паста Изомакс? Предимствата са много. Едни от тях са, че тя се полага в студено състояние на покрива. Друго от предимствата е, че се получава една монолитна хидроизолационна мушама върху самия покрив, което самите ние го изграждаме. А екологично чист ли е този продукт? Абсолютно екологично чист и най-важното направен с български материали. До сега фирма Изомакс е изпълнила над 500 000 квадратни метра хидроизолации без рекламации. Ето и някои от по-големите обекти. Бизнес център Silver City 4500 квадратни метра. Правителствена болница Лозенец 2000 квадратни метра. Селище Бокар 1000 квадратни метра. Мебелна къща Люлин 4000 квадратни метра. Спортна зала Триадица 1800 квадратни метра. Спортна зала Христо Ботев 2000 квадратни метра. Зимен дворец на спорта 7000 квадратни метра. Спортна зала Универсиада 2500 квадратни метра. Депутатски мандатни жилища 1000 квадратни метра. Вилно селище Света Магдалина 3000 квадратни метра. Аерогара София 1000 квадратни метра и други, като сред тях са много детски градини и училища. И запомнете, с нас и потоп не е страшен. Отличните хидроизолационни качества, широкия спектър на приложение, не изискващ специална подготовка за изпълнение, екологичност, дълготрайност, ниски цени. Това е лицето на Изомакс. В този филм ще ви покажем различните области на приложение на паста Изомакс. Хидроизолация на нови плоски и наклонени стоманобетонни покриви. Ремонт и поддръжка на стари покривни хидроизолации.